Театърът на абсурда. За съжаление, в България той нямаше най-лесния начин на пробиване. Нямаше фази, в които да овладява театралния живот. Поне в София, но в световен мащаб той победи. Като студент в Варшавската театрална академия, тичах от театър в театър, за да видя абсурдистите, да видя и единия, и втория, и третия, и да се чудя, какво е това абсурд? Реалността, в която живеем, е, това го знаеме, че реалността, в която живеем, е най-големия абсурд. Но те носиха и друг театър. Те носиха образите на други, другояче мислени хора. Тази вечер в ролята на краля Стоил Атанасов, който има заслуги в възстановяването на Алма Алтер през 2000-та година. Историята на абсурдния театър в България мисля, че започна и почти свършва с постановката Столовите на ЮНЕСКО, бащата на този абсурден театър, в театър на маса, съществуваше такъв театър в столична библиотека, в салона на кухненния театър. Постановка, която живя доста дълго, защото актьорите Мавродиев и неговата партньорка успяха да наложат вас съкровени образи на двама старци, които милеят за човеците, милеят за всички хора, милеят за света и за живота на планетата. Столовете. Там абсурда е много ясен. Звънецът в дома на главните герои звъни непрекъснато. Някои пристиха на обявеното събиране. Влиза, казват, подайте стол, настаняват госта, но гост няма. Никой не е влязъл. Но има човек, който вече е седнал. И така един по един, всеки гост се посреща. Не само посреща, ние разбираме кой е той. Какво отношение имат към него. Какво се очаква от него. И тези столове, които след това изпълват до крайен предел, сцената са главните герои на пиесата на Евжен Ионеско «Кралят умира». Нашия спектакъл има друго заглавие. «Кралят не умира». По пиесата